Сега, който и да питам, всеки е браснат, страшни битки вътрешни. Аз съм там заместник управител на някакъв офис. Мечтая за семейство, за деца. Аз между другото съм най-дъртия тук в браснарницата. Аз мога да кажа, че в тази браснарница мога да направя всичко. Пусках си вита за работа, обаче те хората нямаше как да ми се обадят. Защото всички знаем Иван, почивния ми ден, той ми звъни, слез долу, слизам един Мерцедес пред нас. И ако ти видиш потенциал в мен, и видиш, че аз ставам за тая работа, първата година в стола ми не искаше да сяда никой. Колегите ме работиха, моят стол беше празен. Почваш от нула. Значи ти трябва да решиш този проблем. Това в принцип, какво ще правят там, но там искаш да се откажеш всеки ден. Какво ти даде Зевс като среда? Аз работя на пълен график. Хората да разберат, защото аз съм с тежък варненски диалект, а ти си с тежък украински. Благодаря ти много. За нищо. Почвам да работим. Почвам. Давай. Васи, сега готов ли да говорим сериозно? Дай да пробваме, да видим кой ще стане. Дай да почваме. Днес сме на сутрешно кафе с Васил Александров. Добро утро. Да. Да. Васил е човек, който част от Зевс от самото начало. Започнал като стажант и вече е шеф браснар. През тези години съвместна работа аз съм се убедил и съм се уверил, че Васил е истински мъж. Думата му е твърда, той е дисциплиниран, учтив и много упорит. Идеята на това сутрешно интервю с Васил да ви запознаем с него като личност, кой стои зад ножици и машинки, защото Васил е много готин пич и искам да го почувствате и от тази гледна точка. Сега е 7 сутринта, ние започваме. Време умишлено избрано такова, защото Васил рано буден, той идва всеки ден рано сутринта, подготвя си за работа, почиства инструменти, подготвя салона. Да започнем. Слушам вашите въпроси. Малко за загрявка искам да направим един блиц. Аз ти задавам въпрос, ти бързо отговаряш без да обясняваш. Добре. Добре. Давай. Значи така. От колко години си в професия? С обучението вече 3. Супер. Най-голямото ти постижение? Силно вярвам, че те първа предстои. Окей. Колко обучения си посетил? Колкото мога всичките. Браво. Колко обучения си водил до сега? Вътрешни на персонал 2 или 3, едно индивидуално с едно момче, което ще се отваря браснарница. Какво обичаш най-много в професия? Най-много комуникацията с различни хора. Съзнание на връзки, просто това е изключително важно за мен. Какъв ти е любим инструмент? Ножица. Какво никога не би се направил като браснар? Като браснар бих направил всичко чисто технически. Чисто в работа никога не бих казал нещо лошо за колега. Завърши изречение. Никога не съм закъснявал за работа и не съм си носил машинките вкъщи да ги ползвам за лична употреба. Добре, това беше малко за загрявка. Да започнем сега. Искам да ти разпитам за твоята история. Къде си роден? Във Варна. Варна, тук съм роден, тук съм израснал, тук живея и не смятам да сменям града. Добре. Какво учеше? Аз съм завършил професионална гимназия по електротехника и имам 18 дена в Техническия университет Варна, ама разбрах, че висшата математика не ми е страст и няма как да се получат нещата там и прекъснах рано. Висше нямам. За какво си е мечтал, когато бил дете? Най-вероятно за супер обикновени неща, обаче ако става въпрос за развитието ми в живота, защото аз от много малък така имах мечта за това какво да работя и с какво да се занимавам, като плана ми беше да вляза в ТОХа с готварство и след това да запиша военноморско училище, за да стана готвач на кораб. Така е, просто аз бях може би 12 годишен някъде, като се зароди в мен тая мечта. Не се получиха така нещата, защото тогава 2006-2007 година, за да влезеш в ТОХа, там
5,50 успех бяха резерви. Не можеше така да влезеш лесно, пък моят успех не беше много, много добър. Аз не съм от най-добрите ученици. И така влязах в електротехникум, но по един или друг начин отчасти успях да осъществя, нали, тая мечта. До кораб не стигнаха, но до другото докарахме някак. Какво си работил преди да започнеш бреснарството? Не броим летата между, нали, класовете, понеже аз ходил съм да помагам тук, там, лятните ваканции да изкараме там по 10 лева на ден, защото ситуация просто беше такава. Иначе като завърших, първата ми работа беше като мотокарист в един от големите строителни хипермаркети в града. Там година и половина бях мотокарист. Между другото, положението беше доста сериозно. Наистина тогава нямаше и работа, нямаше и пари. Не е като сега, нали, ако искаш да работиш, ще намериш какво. Тогава клиентка на сестра ми, тя в така трудова борса, и каза, че търсят, набират да обучат готвачи. Те да изкарат курс готварски 3 месеца и след това по разпределение, като първата работа беше на Златни пясъци. И така изкарах си курса, отидох на Златни пясъци, там работих като готвач. След това сезона свърши, отново няма работа, всичко заделено. А то не беше между другото много, тогава работихме за около 400 лева. И от понеделник до събота 6 дни се работи по 16 часа. Така, доста интересно. Паричките бързо свършиха, даже стигнах до там, че аз пусках CV-та за работа, обаче те хората нямаше как да ми се обадят. Защото на мен ми спряха дори входящите обаждания на телефона. И тогава една моя приятелка ми плати сметката за телефона и бях си пуснал CV в няколко ресторанта и така попаднах в ресторант, който е голяма верига в България като цяло. Там работих година, след това заминах за Англия. Така, друга детска мечта да живея там. Първата година беше доста зле, върнах се в България, върнах се на същото място да работя, понеже аз смея да твърдя за себе си, че доста добре си гледам работата и държа много на нея, защото в крайна сметка тя ми слага хляб на масата. И взеха ме втори път на работа там, изкарах още година, събрах някой лев, пак отидах в Англия да работя и след това се върнах. Обаче вече след като имах този опит, аз работих в Англия пак като готвач. Връщам се в България, вече казвам, тая мечта е мината. И там примерно взимах 700-800 паунда на седмица. И се връщам в България, започвам тук в един ресторант, той вече го няма, съборен отдавна. И те ми казват 900 лева на месец. А там даваме някакви смени 10, 12, 14 часа, зависи ако е петък, събота. И поработих 4 месеца, обаче се викам, окей, аз английски език вече говоря и така нататък. Тук за 900 лева няма много смисъл да стоя, пък тогава точно нашумяха кол-център. Тогава беше най-модерната работа, той работи в кол-център, взима яко пари. Давай, търся работа, един кол-център, втори кол-център, между другото, първият така беше малко по-особен. Не стигнахме до консенсус, започнах в един офис, след това 4 години изкарах там. След първата година станах заместник управител, защото, както знаеш, аз съм първи, тръгвам последен, гледам си работата, след работа, като ми звъни телефона, примерно звъни шеф, аз винаги съм на среща. И така там изкарах, между другото, доста добри 4 години, много нерви, наистина, особено след първата година, вече когато поех повече отговорности, те хората ми звънят 12 часа вечерта, обаче в България вече е 2 сутринта. Спомняш ли какво ти обърна посока? Да се обърна към браснарство? Да. Иван. Аз реално вече след тези 4 години в кол-центъра си дадах сметка, че това не е работа, която можеш да работиш дългосрочно. И това не е занаят. И това не е нещо, което можеш да правиш с ръцете си. Ти си там служител, в този кол-център правиш това. Да, в офис, хората казват офис, работа на стола, така, климатика, лятото на студено, зимата на топло. Аз знам, че това не е работа за дългосрочен план. Това е да изкараш набързо пари за нещо, но ти не развиваш себе си по абсолютно никакъв начин. Дори да ти се вдига заплатата, ти стоиш на едно място
И аз между другото бях започнал, един мой приятел, полицай, беше започнал да му подготвя за изпити за общинска полиция. Защото си викам, държавна работа, там колко стаж ти трябва, след това 22 заплати ти дават като се пенсионираш, ще се пенсионираш на 50 и нещо, после можеш да работиш я такси, я нещо друго. Бях започнал да ходихме на стадиона, да бягаме, да скачаме, да се подготвим за общинска полиция, обаче Иван, шефа, който не знае, той ме е браснар по принцип. Той е първият браснар, при който съм седнал от 2016 година, още тогава в първата браснарница в града. Аз не съм имал много финансова възможност да ходя, защото за тогава беше доста скъпо, обаче веднъж на месец аз знаех, че трябва да отида. Съм си отделял така пари настрани, да знам, че това е моето посещение, защото браснарския стол беше единственото място, в което аз просто си почувах. Той може да потвърди, за всички тия години най-вероятно 2 пъти ми е правил брадата буден. Аз обикновено заспивах там и си почувах, просто се изключвах от света. На шега така аз му викам, Ванка, дай научи ме да си правя поне брадата, не идвам да ти давам пари. И той така, не, аз няма да го обучавам на празно, ти ако искаш, нали, евентуално да се занимаваш с това нещо и да го работиш, тогава може да говорим. А на мен браснарството ми беше интересно, защото аз бях с брада, сега коса нямах тогава, бръснах се сам. Гледах постоянно видеа в YouTube някакви тогава, даже още в Англия като бяха точно нашумяваха този тип видеа ASMR, които са само записани. Аз тогава изобщо не знаех за какво става въпрос, обаче записани звуци от браснарница. Как штракат ножици, как работят машинки. В Англия аз имах проблеми тогава в началото да заспивам. Може би там постоянно мислиш. Там всеки ден е разход. В началото, когато не можеш да намериш работа и лягаш и гледаш тавана и мислиш, беше ми много трудно да заспивам. И открих тия видеа и при положение, че винаги заспивам в стол, аз просто слагах слушалките, пусках си ASMR от браснарница, примерно, и лягам и съм труп. И си викам, яко усещане. Просто ти дори да не си физически там, само чувайки те, после разбрахме, нали, че има такъв бял шум, където можеш да си приспиваш детето на него, да му пуснеш сешуар, нещо там, аспиратор и така нататък. Така, шегувахме се с Иван, колкото пъти отида се толкова пъти. Научи ме. И в един момент, мисля, че беше ноември месец или декември, нещо такова. Аз отивам при него, той ми казва, аз днес те правя за последен път. И аз му казвам, чакай малко, какво става, нали, къде отиваш? И той тогава ми каза, че има планове да отваря браснарница, така нататък, няма да го има за няколко месеца, имаше там някакво пътуване. И тогава той ми каза, искаш ли да те науча, обаче да го работиш? И аз му викам, дай ми 2-3 седмици да помисля и ще ти пиша, ще кажа. И аз се прибрах, почнах да мисля, къде се подготвям за полицията? Каква полиция? Какво ще правят там? Защото общинска, примерно, да влезеш, ти си цял ден на пътя. Зима, лято, няма. Жега, кубинките, пишеш глоби. Това е. Пак на едно място за едни 22 заплати. И си казвам, това занаят. Пък и на мен ми харесва, гледам постоянно видеа. Минаха 2-3 дена и му писах. Към Ванко, да, правим го, обаче при някакви условия, нали? Което много интересно, че той ми предлага да ме обучи безплатно, той да ми даде занаят, аз да го работя това нещо, обаче аз му поставям условия, нали? Като историята е така, че вкъщи положението не е цветущо, баща ми е с няколко операции, той не може да работи и общо взето аз поемам някаква отговорност за хората вкъщи и тогава условието към Иван беше такова. Сега, там дилемата пак е много интересна, защото в момента, в който аз се разбирам с Иван, че ще започнем да се обучаваме, шефа ми от офиса взима мен и управителя на офиса и излизаме да пием кафе. Ние не знаем защо излизаме с него. Той идва с един черен Мерцедес, такъв емел голям, събирана от къщите. Аз в почивния ми ден той ми звъни, слез долу, слизам един Мерцедес пред нас. Отиваме на кафе и той казва, вижте сега така, имам идея, ще направя втори офис, единия ще е управител на единия, другия на другия, кажете цифра. Искам тия офиси да работят, кажете ми цифра, колко искате и аз. И аз съм в някаква дилема. Като цяло на него му обясних какви са моите планове, за да не започваме да правим нещо, аз му казах, ще бъда честен с тебе, така и така. Нали, предложение, искам да се занимавам с браснарство. А пък с Иван говорихме следното нещо,
че аз ще започна моето обучение, понеже в офиса работих 2 на 2 и му казах, аз ще започна да се обучавам 2 на 2 и ако ти видиш потенциал в мен и видиш, че аз ставам за тая работа, тогава аз ще се напусна моята работа, защото вкъщи има хора, които разчитат на мен, аз не мога да остана без приход. И така се разбрахме с Иван и общо взето 3 месеца 2 на 2. 2 там, 2 тук, 2 там, 2 тук. И ние, както ти каза, ние сме от ден едно тук. Ние бяхме 3 човека, които се обучавахме. И 8:30 сутринта пристигаме, правим хавли, пускаме перални, чистим, почистваме инструменти, метем, зареждаме тоалетна хартия в туалетните, правим абсолютно всичко. Тогава нямахме чистачка, нямаше администратор. Общо взето, записване на часове, посрещане на клиенти, правене на кафета, абсолютно всичко. Аз мога да кажа, че в тази браснаница мога да направя всичко. Мога да запиша час, мога да си направя хавли, мога да си измета, мога да си изчистя, всичко абсолютно. Аз я отключвам сутринта, както знаеш. И така започнахме тук. Така започнахме да се обучаваме и Иван беше човека, заради който аз станах браснар. Това е факт, аз няма как да се изкривя душата. Това е историята, аз станах браснар заради него. А той беше единственият браснар, който така по-близък с него. Тогава професията беше още млада. Сега, който и да питам, всеки е браснар. Няма лошо, аз съм окей с това. Знаеш, в града бяха 2 браснарници, браснарите се знаеха кои са. Ти на колко години? В момента, тая година ще правя 33. Аз станах браснар на 30 години. Вече при мен проблема е такъв, че бързо трябва да се ориентирам на къде искам да хвана, защото мисля, че имаме срок на годност всички. Колкото по-млад започнеш в тая професия, е по-добре. Защото аз започвам на 30, не знам дали на 45 вече ще мога да я работя. Трябва набързо да се ориентираме как трябва да развием това, което можем, докъде искаме да стигнем, с кое искаме да се занимаваме. Защото малко късно съм се сетил, но хората казват, че никога не е късно. За всичко има време, да. То така е трябвало да стане. По този начин, по този път е трябвало да мина. Не съжалявам за нищо. Бутаме докъдето можем да я докараме, ще видим. Всеки има някакви планове в главата, да видим как ще се осъществят. Какво браснарството ти привлече? Има ли нещо да добавиш към това, което ти казал до сега? Освен това, което до сега казах, нали, тази цялата история, първо винаги ми правеше впечатление, като вляза в браснарницата, където работеше Иван, че браснарите имат най-яките обувки на света. Влизам и просто гледам там кетсове, такива някакви яки Джордани. Имаха най-якия стил, обувките им бяха. Винаги аз, защото много харесвам такива кетсове обувки, винаги гледах, те са супер яки. И другото нещо бяха направили една снимка. Тя може би беше вече нещо, което наистина обърна нещата. Една снимка в браснарницата, където беше тогава Иван. Точно някаква така като коледна фотосесия, но точно една снимка и седя и просто гледам тия хора там на това място, изглеждащи по този начин и си викам, аз искам да съм там, между тях, в някакъв такъв екип. Каква емоция си усетил от тази снимка? Не мога да ти кажа, просто изглеждаха яко. Просто имаше някакъв рок-н-рол там, разбираш. Виждаш свободни хора. Те са просто свободни хора. Те изразяват себе си с това, което правят, обличат се готино, стилно, някакво. И всеки има собствен стил. Единият е така с някакъв сайд парт, с брада, другия е с шарена коса, всеки някакъв различен, татуиран. Всеки е себе си. Аз искам да си вържа опашка и да си пусна дълга брада. И аз си пускам дълга брада и имам опашка. Другия иска да е с гола глава, другия иска да има катинарче, да си с мустак. Те просто бяха свободни, докато са на работа. Ти го виждаш в една снимка. И яка атмосфера. И са наистина рок-н-рол. Това беше като финална капка. Абсолютно, да. Тая снимка в момента, в който я видях посната, седя така просто гледам. Сега всички знаем Инстаграм колко истина, ама ти виждаш опаковка, нали? Да. Зад тази снимка не знам. Да. Тъй като за всеки творец, а браснар е творец, според мен, за всеки творец е важна такава визуална култура.
да си гледаш много, да попиваш. Кой си следял в интернет, в Инстаграм или някъде от самото начало и кой следиш сега? От самото начало никой. Иван беше единствения браснар, който беше в моя Инстаграм, поради простата причина, че той ми беше браснар просто. Но той е качвал някакви подстрижки, аз не съм ги разбирал изобщо. Там той нещо качил, аз съм го харесал, само защото сме в френд лист. Такова. Да. Павката Павлин Григоров също, защото с него се познаваме от неговото, малко преди неговото завършване дори. Значи той е бил тогава 17 годишен, аз съм бил 19-20. Ние се познаваме с него 12-13 години. С него сме се следвали, не съм разбирал изобщо какво е правил. Той даже тогава мисля, че ни качваше и толкова такъв контент. И това е, никой браснар не съм следвал. Абсолютно никой. А момента? В момента всички, на които съм ходил на семинари и обучения, нали, като започнем от колеги в града, извън града, в други държави, Емануел Медина, Ламонака, абсолютно всички, за които можеш да се сетиш, които работят, нали, говорим за чуждестранни, защото в България всички знаем Балул, всички знаем Мирослав Георгиев. Общо взето, това е общност, аз го приемам като една общност, нали, която, между другото, благодарение на нас и на колеги, защото никой сам не може да го направи, създаваме такава браснарска общност. Не е толкова сега, нали знаеш, в един чувал с картофи все ще има един изгнил, където малко повече е полетял, но благодарение на всички колеги, мисля, че има доста добра браснарска общност и то всеки следва всеки, най-малко да си свери часовника. Сега ти можеш да видиш, нали, по работата на други, кой как се справя, кой на къде са. Има момчета в Пловдив, между другото тия момчета в Пловдив са уникални. Просто аз ги гледам, просто отваряш видео и ти виждаш някаква красота там. Без значение той кой е направил. Той, не знам, аз направо ония ден, защото пътувах до Пловдив, знаеш, аз съм постоянно по пътя през нацените. И направо си викам, аз на този момче ще му пиша, пич, дай тая техника за този фейк, ще пратя 100 лева по револют, разбираш? Кажи просто как се случват нещата. Просто брутално. В България мисля, че нивото е страшно високо в момента. И няма слабо. Няма слабо. Ако, нали, някой трябва да ме пита кой е най-добрият. Няма слабо. Всички работят яко. Ама много яко. Само гледам. Добре, но има ли някой, който го гледаш така, за вдъхновение? За вдъхновение, да. Гледам много Митко Захариев. Митко Захариев за мен е, защото всички знаем Иван. Да, той 10 години браснар. Да. Всички знаем Миро. Миро уникален браснар. Балу. Да. Балу. Ама Митко е младо момче. Той колко вече работи? 4-5 години. Той е млад, надъхан, страшна работна етика. Не казвам, че другите я няма. Той е просто уникален, разбираш? Той работи някакъв график огромен. Той в почивни дни работи. Той след работа работи. Той води обучение, след това работи. Той работи постоянно. Той постоянно мисли в тая посока. Постоянно прави нещо. Това момче е уникално, наистина. Той е уникален, този пич. Аз гледам винаги единия ден, даже му писах, към так, спри да качваш постове, защото не мога да смогвам да ти ги харесвам, разбираш. Просто защото младо момче и така се развива с такива темпове. Мен затова ми харесва. Аз не казвам, че другите не са добри, но те са браснари вече с такъв по-голям опит, натрупан хора, те са лектори. Те ходят, изнасят лекции, обучават други хора и така нататък. Нали, не омаловажавам техния труд, естествено. За мен човека, който ме вдъхновява е Захариев, защото той за някакво кратко време просто се изстрелва. А представи си това момче след 5 години. Така отдолу под видео има револют, нали знаеш? Да. Ти като започна, бачкаше 2 на работа, 2 работни дни там, 2 дни обучение. Спомням, че тогава си взимал 1 ден на седмица почивен. Само да имаш време да си сготвиш храна и такова. Нещо такова, да. И си бил на 30. Няма кой да ти съдържа, кой да ти помага, кой да ти отдели пари за инструмент и такова.
от моя опит знам, че момчета, които стартират на 18, на тях все пак е Да, по-лесно. имат някаква помощ там. Да. Не всички, има Не примери. всички, да, естествено. От какво трябва да се откажеш в тази ситуация? Време за себе си. Няма такова нещо като време за теб. Да. Ти имаш една работа, която отиваш 12 часа, 2 дни. След това имаш друга работа, която е 2 дни, 12 часа долу-горе. Ами 11, колкото сме работили в началото. И след това ти като се прибереш или от едната, или от другата работа, ти започваш да гледаш Faded Culture в YouTube. Разбираш? И тези мексиканци ли са какви правят някакви фейдове, които ти никога няма да направиш. Просто четеш, гледаш какво си записал тук, докато гледаш, пак четеш вкъщи. И ами това е. Виж, аз спомням вашия курс, вие бяха 3. 2 други и те са пробватели при нас. И хубави момчета, получават си нещата в бреснарство, кой на какво ниво. Но само ти за тези 3 години станал е шеф бреснар, водиш вече обучение. Само теб ти спомням, че тук, като нямаш задачка някаква, ти продължаваш да гледаш. Това е много болна тема в момента, която ще подхванем, защото хората не могат да осъзнаят какво трябва да дадат от себе си. И това, което наблюдавам в последната година, мен страшно много ме ядосва това нещо, защото идва някой, да речем има модел, който да прави. Окей, там 2 часа, 3 часа, няма значение. Ти ходиш, обясняваш му, помагаш му, даваш му съвети, проверяваш ако нещо. Той приключва с модела. За него от този момент нататък е време за цигари, за кафе, за ядене, за каквото и да е друго, но не и да застане до теб, когато ти постригваш. Така много трудно могат да се случат нещата, освен ако ти не си супер талантлив и не правиш моделите си в комбо за час и 15 и той е перфектно изглеждаш, като се носи професионалист. Не е въпроса само да идваш да постоиш, да се заминеш, защото тук работим 9 човека всеки ден и ти можеш да гледаш тия 9 човека. Да видиш този как работи, този, защото ние всички работим по различен начин. Има хора, които работят примерно страшно бързо, защото знаят прекия път. Има хора пък, които изпипват много детайла, ама ти трябва да видиш точно как става. Той да ти обясни. Защото един от хората, които ми е дал много, когато аз се обучавам, даже може би него така най-добре съм го разбрал, защото всички са ми дали много, но не от всички съм разбрал това, което ми дават, е Шабан. И аз съм му изключително благодарен, той е изключително добро момче, изключително скромен, той с опит и казва, ние нищо не разбираме. И той идва и ми показва, това виждаш ли го, ама той го сочи, това виждаш ли, това виждаш ли, това виждаш ли. Ето тук така ще направиш. Аз отивам да гледам него, питам защо това, защо така. Той ми обяснява. Не е въпроса само да си избуташ 1-2 модела на ден и да се замениш, да кажеш, аз за днес приключих. Остани, гледай. Когато имаш свободно. Ние не сме били задължени да стоим тук изобщо. Да. Всеки е можел да си тръгне когато иска, може да дойде за 2 часа и да си тръгне, ако има някаква работа да свърши. Но аз съм бил тук, докато има работа. Да. Докато момчетата работят, аз стоя и гледам. И вече не знам, може би някаква част от съвременните браснари, съвременни не, грешно се изрази, от браснарите, които сега започват да се занимават с тази професия, виждат нещо друго в нея, но не е конкретно как стават нещата по правилния начин. Как да подстрижиш правилно, как да направиш фейд, как да направиш тейпър, как да направиш брада. Може би търсят нещо друго. Подкрепям ти, по моите наблюдения, това не е само браснарство. Доста често млади хора, те виждат само фан, кеф, някаква емоция, искат да са същите, но те не знаят, че да получиш тези, да ги наричам, привилегии, да получиш този кеф, ти първо трябва да побачкаш на много здраво. Ами да, той Инстаграм много лъжи по принцип, защото
на семинара на Ламонака, като ходихме в София, мен знаеш как ме посрещнаха там колегите. Вика, кога работиш, само обикаляш, само ходиш някъде, само пътуваш. То много хубаво. Нали? Аз наистина много пътувам, защото ми се налага. Обаче, те трябва да разберат, че примерно аз, за да си позволя някъде да отида 4 дни, че аз трябва да съм си изработил клиенти, които ме чакат. Те виждат това, да, виждат хубавите евенти, където се викат момичета, дето твъркват, хора, дето татуират, там правят много яки организации има наистина. Фойерверки, шоу, музика, танци, всичко е много забавно и изглежда много яко. Ние наистина имаме яки мероприятия. Изглеждаме долу-горе добре, изглеждаме рок-н-рол, както казах. Позволяваме си някакви неща, които ние знаем как сме си ги изкарали, обаче никой не те вижда ти в колко часа ставаш, никой не вижда какво правиш на работа, никой не вижда, че 11 часа, примерно, или 9 часа, или там колкото и да е си на крак. Никой не вижда тая допълнителна работа, след работа. Никой не вижда, че примерно ти до 2:30 сутринта можеш да гледаш някаква техника. И никой не знае, че за да можеш да ползваш тези пак бенефитс на това общество, да можеш да си позволиш да отидеш на такъв евент, ама не една година трябва да си доказал, трябва да си отдавал от себе си, да си отказвал от някакви неща, които ти си искаше, за да можеш да си позволиш това, да си част от това. Нашата работа е малко като готварската. На Нова година хората, като се приготвят да празнуват, готвачите и браснарите работят. Не знаеш как е. Ние сме с по-намалено време, но все пак работим. Покрай Коледа пак работим, покрай Велик ден пак. Почивали сме, шефе, да ни кажат нещо хората, почивали сме на Велик ден, но покрай Велик ден пък сме наваксали с допълнително часове. В крайна сметка, нашата работа е да помагаме на хората. Мен, между другото, Захариев на един семинар така си поговорихме и така е неговото разбиране за професията, че ти си тук да решиш някакъв проблем на този човек. Имаме предвид, нали, проблем с брадата, проблем с косата. Аз не мога да му оправя живота, но ти трябва да му решиш проблема. И ако той не изглежда добре за конкретен повод, празник и сватбата си, значи ти трябва да решиш този проблем. А между другото, най-много обичам да правя хора, които са женят, младоженци. Защото аз никога няма да му видя снимката от сватбата, примерно, ако той не е близък, нали, така. Да. Но пак знам, че там той ще има 3 часа филм, където аз ще съм го правил. Разбираш, и той ще изглежда гласен. И абитуриенти и така. Сега покрай баловете също. Ти като решил да ставаш браснар, като си взел това решение и си прибрал вкъщи и казал на твоите, че сега от много намазана оферта на текущата ти позиция, почваш от нула. Как реагираха? То първо аз имах някакви съмнения в себе си, защото, както ти казваш, почваш нещо ново от нула. Хубавото е, че аз имам резервен вариант. И то е, ако не ставам за браснар, ще се остана на тая работа. Вкъщи нищо не са ми казали. Сестра ми много се изкефи, защото сестра ми, тя общо взето цял живот работи едно и също. И тя ми казва, брат ми, много ма кеф, ти евала. Харесва ти това, работиш, го сменяш, друго преквалифицираш. Аз съм по такъв начин, просто работя нещо, докато ми харесва. Като спре да ми харесва, давам си някаква сметка, кое е следващото. Интересното с приятелката ми, защото аз съм там заместник управител на някакъв офис, взимам едни пари, аз за един месец купих кола от една заплата и в един момент ти казвам, искам да се занимавам така и така. И тя казва, давай. Какво ще стане, човек? И аз, нали, сега ако не станат нещата. Давай. Тя беше с мен, като имах 7 лева в джоба. Имах буквално 7 лева. И между другото, аз после разбрах за историята на Дуейн Джонсън. Той има компания, която се казва Seven Bucks, защото той е останал с 7 долара. Да. Ама в последствие го разбрах това нещо. И тия 7 лева така емблематични. И тя си беше с мен. Отиваме в София на първия браснарски фестивал, тогава Николай Генералов беше дошъл. Тя няма никакво влечение към браснарството.
Обаче само и само да е с мен, да прекара някакво време с мен, дойде с нас 2 дена беше с нас. Беше на фестивала. И във всеки един момент ме подкрепя. Всеки един момент. Без значение какво прави. И с 7 лева, и без кола, и с кола, и където и да съм. И колкото и трудно да ми е било, във всяко отношение, винаги. Супер. Това е много важно да човек до теб да ти подкрепя. Абсолютно, да. Имаш ли моменти, когато искаш да се откажеш? Но там искаш да се откажеш всеки ден. Просто в началото всеки ден си задаваш въпроси. Това за мен ли е? Аз ставам ли за тая работа? Дали ще се получат нещата? Колкото и да ти казва тук шефа, всичко е наред, така, защото той знае този път. Да. Хубаво е да работиш с хора, които са, както Иван, примерно на 10 години опит. Хубаво е да работиш с този човек, обаче трябва да осъзнаеш едно нещо. Ти няма да станеш Иван за 1-2 месеца. Хубаво е да виждаш къде искаш да стигнеш, обаче не си задай въпроса защо не мога като него. Ами не можеш, защото не си постригвал 10 години. Да, там е целта, примерно тая прическа е целта, той е фейт е, тая брада е целта, но ти няма да станеш утре такъв браснар, няма да станеш след месец, след година, след 2. Той е постригал 10 000 глави, а ти си постригал 10 глави. Това малко може, ако си насочиш мислите на там, че не става като неговото и няма да стане като неговото, може малко така да започнеш да се отказваш. Така последно ме беше хванала една такава серия преди да отида на семинара на Медина, между другото в София. Тогава вече си казвах, не стават нещата някакси, но аз като ходя на семинари, обучения, не само за това, което ще видя технически. Аз ходя, за да, понеже там, които сме, нали, браснарите, които посещаваме тези семинари, може да задаваме въпроси към мейна. Mm-hmm. И на мен винаги ми е интересно тия хора през какво са минали. Медина сподели, между другото, че той е бил записал се в университет да става адвокат, обаче е решил да става браснар и родителите му го изгонили от вкъщи и приятелката му го оставила. И той е нулата. Да, ама той постригва Карим Бензема. Разбираш за какво става въпрос. И общо взето такива хора, като ти споделят те през какво са минали и в момента ти ги виждаш къде са, някак се да мотивира това нещо, да продължаваш. Човека каза, аз първата година в стола ми не искаше да сяда никой. Колегите ме работиха, моя стол беше празен. А пък моя стол е пълен. По-добре съм. Спомняш ли какво си почувствал, когато те повишиха за първи път? Почвам да правя пари. Вече работим за пари. Тогава е много интересен момент, защото вече ти от чирак, който е чистил до ония ден, ставаш джуниор браснар, ама все пак някакъв браснар. Да, обаче тогава идва един момент, в който ти вече носиш друга отговорност към клиента. Той не може просто така да се тръгне. Нали? От друга страна пък вече хората, които те обучават, те остават да си по-самостоятелен. Вече така чак толкова не разчиташ. Аз натисках много на сервиза в началото. Просто страшно много. Защото знам, че технически няма никъде на картата. Какво мога да дам на тия хора? Сервис. Мога да му направя масаж, мога там се една чечица да му почистя ушите. Мога той... Такъв пример. Аз му бръсна главата, примерно. Той с гола глава, аз взимам някакво олио, пръскам там, правя масаж на главата, той ма готви. И аз подстригвам, примерно, за 10-15 лева, той да ми да 20 лева бъкшиш. И много яко. Трудно, защото нов браснар в града, сега започва, те при теб колко човека искат да седнат. Примерно на седмица, колко? 10 човека. И всяка седмица едни и същи, защото твои приятели. Да, те мои приятели, те идваха като модели. После като трябваше да вземем по 10-15 лева, спряха да идват. Между другото, при мен това е много голям проблем. Защото при мен не идват приятели и роднини. Mm-hmm. Те си ходят там някъде. Защото стана си много скъп. Станах много скъп. Така е. Но беше яко. Тогава, между другото, трябваше да допускам повече грешки. Mm-hmm. Защото сега щях да съм по-добър. А тогава такова.
да не направи нещо. Разбираемо. Да, ама защото когато се обучаваш и когато си джуниор, имаш право да правиш най-много грешки, за да можеш да се научиш. Виж, ти вече загатна тая тема. В Инстаграм всички виждат някакъв лайфстайл, хубав живот, хубави обувки, дрехи, ходене по ивенти. Но искам сега да поговорим за това, което стои зад камера. Това неща, които хора не виждат. За да разберем каква е цена на този успех. Как изглежда един твой работен ден? Само работния ден или целият? Цял ден. 5 часа ставам. Така. Оправям се за работа, 6 излизам от вкъщи, вървя 10 км преди работа задължително. След това работата ми с клиенти започва от 9, но аз идвам около 8:15, 8:30. Отключвам. Санитаризация на инструменти, почистване, подготвяне за работа. И 9 часа, там до към 9 без 10 приключваме, имаме време за бързо кафе, цигара, измиваме ръцете и чакаме първия клиент. Работим от 9 до 6. Има изключения, естествено. Ако има много запитвания, сега няма да оставим хората непостригани. Това е, нали, гледаме да се погрижим за тях, ама и в нашия интерес, в крайна сметка. Не говорим чисто финансово. Ти просто, когато някой ти се обади за час и кажеш, ще остана след работа, за да те направя, той си казва, моя човек. Просто прави впечатление. Да. Приключване работния ден, знаеш, почистване на ново и след това или тренировки, или народни танци и после паркираш колата пред вас и стоиш 20 минути в нея. Защото искаш да минеш от една вълна в друга, да се прибереш и да бъдеш там или семейен човек, или с приятелка, или както и да е. Имаш едни 20 минути в колата, просто стоя пред вкъщи. И тия 20 минути никой не ги вижда. Не знам хората дали са така, ама аз съм така. Аз имам едни 15-20 минути в колата, където просто искам да бъда сам. Защото в деня разговорът ми с клиента е важен за мен и за него. И аз обичам да комуникирам с хората, изграждам някаква по-специална връзка. Много повече клиенти ми станаха приятели, отколкото приятели да ми станат клиенти. Мен не ме натоварват разговорите през деня, обаче вече като говориш с 10-12 човека днеска, само мои клиенти, аз не говорим, че си говорим с колеги, с техни клиенти и така нататък. През бръснарницата минават, знаеш, 80-100 човека на ден. И просто имаш нужда от 15-20 минути, където този шум всички да се замени и ти да си кажеш, окей, сега трябва да се прибера вкъщи и да бъда мъж, син, баща, кой какъвто е. Това не се вижда. Не се вижда, че пък като се прибереш пак видеа, пак онлайн обучение, отколко пъти сме купували. И ти продължаваш да работиш, ама вече вкъщи. Това не мисля, че е много правилно. С тебе сме го коментирали, че вкъщи е място, дом, safe space, където ти трябва да почуваш, защото ако си занесеш работата вкъщи, ти вече там става офис, а тук става където практикуваш. Не знаем какви ще бъдат резултатите от това. Трябва да почуваш в Гърция. Както правя. Трябва да почувам в Гърция. Лесно ли за теб да водиш разговор с клиенти, докато подстригваш? С 99% от клиентите ми е лесно. Всички имаме клиенти, които те не предразполагат за разговор. Но аз също съм такъв клиент. Аз като седна в стола не искам да се говоря с бръснаря. Аз не искам да коментирам каквото и да е. Аз ще седна, добър ден, добър ден. Ако той зададе някакъв въпрос, защото обикновено бръснар, за да изгради връзка, как си днес, какво се занимаваш, какво правиш, какъв е повода на пострижката, сватба, дали ежедневие, както и да е. Ама аз си казвам, виж, аз идвам да си почина, дай да не си говорим. Мисля, че е честно и за двете страни. Той няма да... Защото и не е лесно и да подхващаш разговор с човек, който не му се говори. Отделно пък не е лесно да си клиент, може би, който много му се говори, пък браснарите не е от най-разговорливите. Да. Имаме такъв пример, нали знаеш? Да. Лесна ми е комуникацията с клиенти.
Начало сигурно не беше така. Ти си мислил за работа и не можеш да водиш разговори. Абсолютно, да. Ами, ти гледаш само това, което правиш. Да. Нищо друго. Там, ако се заговориш с него, особено като първият ми модел, искам да кажа само, беше братовчет ми, комбо, което в момента, примерно, ще го направя за 45 минути, защото вече 4 години. Да. 4 часа и половина. Той излезе за малко от работа и не се върна. Кое е най-странното нещо, което си намирал по себе си или по дрехи след работа? Всички сме се прибирали с тия щъркели на ръкавите. Косата, тя е ясна, тя е навсякъде. Знаеш, не е странно нещо, ама каква е ситуация. Прибирам се вкъщи и усещам болка в непците. И се чудя какво става и отивам пред огледалото и имам забит косъм в езика. Мале. Разбираш, и той опира горе в непците. Просто това е най-странното, което ми се е случило. Колко струва момента при теб подстрижка? Много! Колко? Колко плаща клиента? Да. 50 лева. Защо? Според мен, мисля, че се справям достатъчно добре, за да сложим такава цена. След това инвестирам страшно много в инструмент, обучение, семинари, фактор салон, как той изглежда, къде той се намира, какъв сервис ние предлагаме. Аз така загледах един ценоразпис на колеги. Шеф браснар подстрижка примерно 40 лева. Обаче, ако ти искаш да добавиш кола, маска на уши, нос, оформяне на вежди, да, това е, примерно екстра е 25 лева отгоре. Да. И тя подстрижката стана 75. А пък при мен като дойдеш, 50 лева, аз ще направя и кола маска, ще оформя вежди, ще махна косми от нос, уши и така нататък. Цялата визия. Всичко влиза, да. Топла хавлия при брада правим, масаж при комбо правим, пачове, така. Доста неща, сега да не ги изброявам, но всичко влиза в тази цена. 2 измивания, има някъде, където нито едно няма, или го доплащаш 5 лева. Така е, да. Шампуан, балсам, стайлинг, aftershave балсам за брада, там продукти. Ти като започнал, колко ти струваш подстрижка? От нищо, да, аз постригвах там 3 месеца безплатно, това е ясно, да. 3 месеца безплатно и после мисля, че на 15 лева. На 15 лева подстрижка, от който ти взимаш там част. Ти горе-долу някъде на 6 месец почна да изкарваш някакви пари, освен за цигари. Ами аз много такъв имам, аз винаги го казвам този случай, разбираш. Случая, в който ние карахме такъв полуобучителен курс за колористика, да, където ти беше платил по-голямата част, ние имахме да доплащаме 50 лева. Ако се сещаш. Мен тогава заплата ми беше 55 лева. Да. И аз платих 50 и останах 5. Но нямам проблем. Продължаваме напред. Беше, но яко, защото сега осъзнаваш тези неща. Откъде си тръгнал, какво си минал, какви пари си правил. Ти сега колко клиенти обикновено имаш през деня? Аз работя на пълен график. Различно, нали, зависи като тайминг комбо, при нас знаеш час и половина, пострижка час. Колко време ти отне да изградиш такава стабилна клиентела? Ами, около година и половина може. Година и половина. Говорим за клиенти, които идват веднъж на 7 дни, веднъж на 10 дни, веднъж на 14 дни. Които идват наистина консистентно. Да. Но аз работя 97% може би са ми само редовни клиенти. Аз почти нямам нови клиенти. Как разпределяш приходите си? Бакшиша отива за семинари, обучение, инструменти. Така. Ако не стига доплащам, нали. Покривам първо сметки. Всичко останало на страна. И като излезе обучение, основно давам за обучение. Тоест ти заделяш всеки ден или всяка седмица, месец, ти заделяш един фонд, дето трупаш пари за обучение и инструмент. Абсолютно. Аз първо от първи до 30 събирам бакшиша. Не го пипам. Той ми е за инструмент, той ми е за някакъв семинар, който ще е по-евтин. Не си позволяваш така днеска някаква по-намазана пица там? Не. Аз съм на режим шеф, моля да. Примерно. Позволявам си мултиспорт карта и да спя по 6 до 7 часа. Това е, което си позволявам. Аз не излизам, нямам нощен живот, не ходя по заведения, кръчми, барове, нищо. Ти знаеш, на банкет се прибирам 10:30. Не знам, аз тръгнах по-рано. Ти тръгна, да. Спомняш ли колко е най-много бакшиш ти получавал някога? За ден или от един човек?
От един човек. Не е много, мисля, че 70 лева нещо. Той е един мой клиент редовен, той е така човек за възможности, който от София си хваща самолета да дойде на Браснат. Ама виж, да. какво ниво? Човек от София с самолета идва. Да. Надявам се на повече такива клиенти, че ми е единствен така, който лети само заради мен. Какви интересни събития бреснарски или семинари си посещавал? Семинари всякакви, по-интересни. Първия Барбар Фест, Барбар Батъл, на 2 батъла. Единия участвах, другия не. Общо взето, където каквото има, каквото се организира. Тази година ще правим Барбар Кемп. Да, На Барбар Кемп ще ходим. Миналата година ходил ли си? Не, бях на сватба. Точно, да. Да, не можах. Тази година пак ли ще желиш? Нямам вече толкова пари да дам по сватби и за костюми. Един въпрос, който аз знам отговор, но искам ти да кажеш на евентуални наши гледачи и слушатели. Защо ходиш на една и съща тема по няколко пъти? На един семинар не можеш да приемеш цялата информация. Първо наведнъж. Второ, че примерно тема фейт, един лектор разбира фейт по един начин, друг по друг начин. Аз отидах на фейт и на Ема Медина, после отидах и на NB, ходил съм и на Мирослав, ходил съм и на Балу. Всеки разбира по различен начин, всеки има различна техника. Тук ми е абсолютно ясно. Ти посещавал един същ семинар при един същ лектор няколко пъти. Даже колегите питали защо да ходим там, нали сме го гледали вече. Да, защото не можеш да хванеш всичко от един семинар, нали, някъде нещо си изпуснал. Ама той там ще добави нещо. Опит, който си натрупал вече по друг начин. Аз съм ходил на семинари, примерно, както казах, първия Барбар Фест, който беше, той май остана за сега единствен, втори не се е организирал. Там отидах, гледах неща, които аз не разбирах, защото аз още не бях браснат. Бях направил един модел. И обаче после с времето, като поработя, той сега вече мога да разбера защо, кога и да го използвам. Но да, ти пропускаш много голяма част. Отделно защо ходя на семинари? Защото това е единственото място, този семинар, където се събираме общност хора. Защото само работим, ние няма къде да излезем да се. Какво значение има правилния екип? Това черта е пътя, по който ти ще вървиш. Няма как да стигнеш някъде на високо, ако хората около теб не са мотивирани да бъдат те там, да се бутат. Аз съм бил свидетел тук страшни битки вътрешни. Как ти ще правиш по-добре от мен тази прическа? Аз сега ще покажа. Другия какъв си, аз съм най-добрият. Те са бразнари с опит, ние сме млади бразнари. Нали, сега започващи. Аз между другото съм най-дъртия тук в браснарницата, но млад браснар. Ти гледаш тия хора, състезанието между тях, ама ти викаш, аз искам да съм там. А пак те помежду си имат... Те са много добри приятели, но аз сега ще ти покажа. Да има такъв хазарт. Да. Така се развиват хората. Какво ти даде Зевс като среда? Всичко, което в момента имам като браснар. Всичко. И опит, и клиенти, и развитие. Като цяло аз от тук съм тръгнал. Ти ми беше предложил да ходя на другата ни локация. Ама аз ти казах, човек, аз съм отгледал тази бразнаница. В смисъл, ние правихме всичко възможно да тръгнем от началото. Аз как да оставя? Пак и не ми се разработваше много. Стиг. Набързичко, как прекарваш времето извън салона? Тренировки, народни танци, сън и готвени. Между другото, всички забелязваха, че отслабна сериозно. За адмирация, това е наистина... 40 кг близо. Продължаваме до преса. До година преса на плажа. Колко време отнема да водиш блог в TikTok? Не отнема време. Какво ти натоварва в социални мрежи? Абсолютно нищо. Хората ми задават този въпрос. Защо занимаваш това? Защо му отговаряш? Не се натоварвам по никакъв начин. Там са едни профили, там не са хора. Хората са пред мен. Какво е най-често задавания въпрос в TikTok? Как отслабна и защо ножицата ти струва 700 лева? Кои държави си бил до сега? Като турист ли? Въобще. Живял съм в Англия, тук около нас съм ходил в Сърбия, Гърция, Македония. Предната седмица бяхме в Италия с приятелката ми, понеже имаше рожден ден. Отидахме да разгледаме малко там. Имат ли хубави пици и пасти? Имат. Какъв съвет би дал на себе си на 15 години?
Да правя възможно най-много грешки в живота си, за да се науча. Какво трябва да знае един човек преди да стане браснар? Трябва да знае, че е много трудно. Трябва да знае, че много труд трябва да положи. И трябва да е подготвил себе си финансово да издържи 1 година без да има приход. Той може да дойде по-рано, всеки има своето развитие. Може да станеш браснар за 3 месеца. Има и такива примери. Много талантливи момчета, но бъдете готови 1 година да сте подсигурени финансово. В кой случай не трябва да влиза в тази професия? Ако единственото, което го влече към нея е парите. Какво според теб трябва да може един мъж? Един мъж, сега някой ще каже, трябва може да прави всичко. Аз съм технически неграмотен, искам да кажа. Не мога да си оправя колата, примерно, или да си сменя контактите вкъщи. Ама един мъж, първо, какво трябва да може да прави? Трябва да може да се извини, когато греши. Трябва на второ място да може да бъде над егото си и да помисли трезво. И едно мое правило, когато има дилема, да легне, да спи и на другия ден да стане на бистър ум да вземе решение. Да не взима такива емоционални. Жените са емоционалните създания. Да. На момента ние сме по-прагматични, ние трябва да имаме решение. Ако утре трябваше да започнеш от нула, какво би си направил по-различно? Най-вероятно ще започна по същия начин. Каквато и да е професия, от най-ниското стъпало, защото така мога да се обърна и да кажа, ония ден метях тук косата. Ама аз не го приемах по този начин. Аз метях косата и си виках, имам възможност, докато мета тая коса, аз да гледам как работят другите. А не, сега тук мета и какво? Кой как иска? За какво мечтаеш? Мечтая за семейство, за деца. Нормално, аз... Това е даже не... Какво значи мечта? За мен това е мисията на човека като цяло, да създаде здраво семейство, да има деца, да си ги отгледа, да си ги възпита, да ги направи хора. Иначе запреса другото лято. Що не? А професионален план? Понеже, както казахме по-рано, срока е на годност минава, а пък аз станах браснар на 30, най-вероятно трябва да се преориентирам към това да започна да обучавам. Mm-hmm. Това може би ще е най-добрия път. Вече първи клиенти идват. Колко време? 1 минута, Васи. Дай. Финален блиц. Много бързо. Въпрос-отговор. Собствен салон или работа в екип? Работа в екип. Работа в екип или наем на стол? Работа в екип. Учене чрез семинари или само в ежедневна практика? Едното без другото не върви. Фиксиран график или само идване по предварителни резервации? Фиксиран график. Да се снима контент или да не снима? Да се снима. 1 минутка, изчакай. Шефе, който е? Васи. Понеже ние навършваме 3 години като бранд. Да, и аз след 2 навършвам седмици. почти 3 години. И ти навършваш 3 години като браснар. И ние с Иван искаме да ти подарим малко така, ама от сърце, един сертификат за абонемент за масажи в VL Studio. Да си имаш време за себе си. Супер. Това не бях подготвен, между другото. Ама, това е сюрприз. Ама е много яко направено, виж. Да, много яко. Благодаря. И за финала искам да кажа, че не всички теми успяхме да обсудим днеска. Може би ще има и втори епизод. Надявам се, че тази информация, която днеска се научили от пътя на Васил, ако вие в момента почвате този път да си припознаете себе си, може би от тук ще видите някаква мотивация за себе си, да не се отказвате, да видите, че и човек, който от 0-0 станал шеф браснар на най-голямата браснарница Варна, и той с какви трудности се е сблъскал и до момента не му е лесно. Да, вече една идея може да намира време за себе си, ама това след колко години труд. Да не губите мотивация и вие. Тези от вас, който вече е минал по този път и може би даже и надминал, пишите в коментари как беше при вас. Вярвам, че и при вас не беше лесно. Може би при вас други предизвикателства. Пишите в коментари, според мен може да стане много интересен диалог. Ако имате интерес за курсове за обучение, долу в описание ще има линк към Instagram страница за нашата академия, към нашия основен акаунт.
към вебсайт. На вебсайта има публикувани оферти за работа, ако търсите работа. Погледните и други наши подкасти. Надявам се това ще стане като традиция да ви запозная с други колеги. Васи, изключително съм ти благодарен за днес, за тази среща на не много бързо мъх кафе. Да. Ами, втора част най-вероятно трябва да направим. Аз само се преценявам хората да разберат, защото аз съм с тежък варненски диалект, а ти си с тежък украински. Ще видим какво ще излезе. Супер. Добре, Васи, благодаря ти много За и нищо. почваме да работим. Почваме. Давай.